Здравейте хора, днеска снимах клип как на всеки кил си сменям лута и enjoy към видеото. Къде ми падам? Кацаме на покрива. Много хора има да знаеш. Сега ги биваме, бе. Сега ги стрепаме. Взех дрънган. Лагна ми. Един, друг на едно. Найс. Ама и аз съм на едно. Елка по стълбите. Няма брат, гъвки не искам ти. Дете? Спокойно. Найс. Снуп, док. Бокси. Спокойно. Найс. Ево. Идвам. Долу са. Ела има медкит. Нямам. Ето. Мерси. Thank you. Отдолу са иначе. Не знам. Чакай. Не, взимам от бота минта просто. Защо така ми лагва, бе? Виж как ми лагва. What? Пред мен е точно. Нямам хилове. О, чест. Моля те, минете. Не съм се падна. Защо така ми лагва, бе? Нали като убиеме някой, ако няма никакви оръжия, си ставаме с нашите. Да. Добре. Тук иначе има много хора, бе. Да. Ето на мен един. Идвам. Ама нямам помпа. What? Пред мапа съм! Snoop Dogg ми уби това човека и нищо, аз пак ще му взема. Томе, ела малко, ела. Под мапа бях. Искаш, ела малко. Не мога. Ти се съдък ли се биш, бе. Идвам. Пази се. На едно си. Лагва ми, човек. Това хенчмен ми трябва. Вземам карта, идите. Имаш бандази? Да. Достатъчно. Ела, ти покажа гличо. Ама ела, бе, ела. Не, ела. Само да сканирам бота, хенчмена. Да. Ето, Долу защото съм. тук на мене има такова. И на мене има чест. А чекайте отгоре. Какво правиш, бе, човек? What? Имам Хакнат? биг шут имам. Ела ти го дам. Чакай, тук отгоре има чест, чакай. Дропвам. Мога да ми даде нещо за хил. Да, но тук да... Ето, биг Има шут. някаква помпа, че нямам нищо. Има брат. хора, да знаеш. Да, знам. Трансформират се. Да, чу. Кемпа. Отдолу. Дец? Найс, бе. Трябва да нищо. Имам само митичен дръмгън. И сега какво? Ма не, без него, така. Добре. Така, брат, митичните оръжия са много важни. Не, вие хора ще кажете в коментарите дали може така. Не знам. Ела за... За другия път ще знам. Сега чакай.
Има още един бик. Пия го и отварям. Много. И това е. Ти ли ми вземи нитата? Да, аз ги взех. Добре. Дай сега карта. Ела само да хилнем тук. Чакай, изчакай, не слагай нищо. Защо да хилна аз? Направо, ако искаш колон да сложи. Не, да не събра просто материал искам, затова не слагам колон. Да, не е добри. О, златен бърз. так. Не лаптак. Ето ти минитата. А, what? Къде отиде Big Shield, бе? Може Big Shield? Да. Аз таквам метките Добре. и мините. Аз ще взема едно RPG, да знаеш. Сега Добре. какво правиш? Имам златен так. Аз имам лилав. Къде си тя хора, бе, човек? Ако искаш да ръщаме. Ами Тук да, на ако нас, искаш, на нас, на нас. Добре, чакай, идва. На мене. Добре. Слушам го много близо. А той къде е? Той е отгоре, той е отгоре. Идва. На мене. Тук съм. Точно на мене. Двама са. Седемнайсет, 33. 30. Чакай, чакай. Влизам от дрънка, влизам. Ама не. 25. Найс. Гледам с другия. Къде е? Долу ли? Да, някъде надолу отидох. Внимай, че единия има RPG. Добре. О, гледам го. Е тука. Прагнат! Къде бе? Къде? Идвам. Бокнате? Найс. Райт. Точно под мене. Дед? Найс. Идва, другия. На мене? Идвам, изчакай. Къде си? Как си там, бе? Вземи ли те? Аз го видях. Дайте. Найс. Смени рулата. Трябва да смениш рулата. Да. 24? 24? На мене? Найс. 5. White? Кракнете ми? Другия дед? Дед? Дед. Ама няма нищо. Дрънгана, може си го оставя. Кой? Дрънгана, митичния. Може?